Областни координационни щабове се създават в пограничните с Румъния региони с цел предприемане на мерки за недопускане и ограничаване на заболяването африканска чума по свинете. Министърът на земеделието, храните и горите Румен Порожанов присъства на първото заседание на Добричкия щаб. МВР оказва съдействие чрез контрол на нерегламентиран транспорт на животни на територията на цялата област, както и подпомага граничния контрол. Разбира се, проверихме на място и дезинфекцията, която се извършва. На кардам предстои, освен в момента дезинфекцията, която се извършва машинно, с струя с дезинфектант, да се възстанови тези дни и самата яма, която от едно време, и съответно такъв са тия пръсквателите, които са лира, и една лира, която да обхваща превозните средства. От изключителна важност е големите ферми, чиято биосигурност е висока, да бъдат опазени, включително прасетата от близките малки стопанства в 10-километровата зона, да бъдат изколени, а месото им усвоено. Това се отнася и до дворовете в близост до транспортните коридори през кардам и Дуранкулак, по които непрекъснато основат зърновози. За да се овладее заразата по свинете по сухопътната граница, ще се изгради 130-километрова телена мрежа, като в нашата област се започне от кардам. Всеки ден излизат огнища и ги обявяват румънците, и те са на принципа на села и дворове. Така че точно колко е, няма никакво значение вече. Толкова е близо, че няма значение. Ако ви кажа, че на 10 км някъде, на друго място е 20 км, 30. За съжаление, биосигурността никога не е на 100%, заяви доктор Илиев и коментира, че именно пропуски в нея са довели до разпространението на птичи грип в няколко добруджански ферми за патици и кокошки. Той заяви, че към момента няма данни за нито едно заразено с африканска чума прасе у нас. Пробите са отрицателни и за намерения мъртъв глиган на плажа край Крапец.